Здравейте, днес си взех пратката от Shein и сега ще отворим заедно, като това е първата, защото направих две поръчки. Чакам да пристигне и следващата. Така, поръчах си два кейса за телефона. Ей, сега ще ги отворя. Първият изглежда ето така. А втория ето така. Харесвам ги, защото са по 2-3 лева и супер бързо ми се зацапват и ги сменям често. Следващото нещо е една блуза, която ми е много интересно да видя как изглежда. Ето така. Най-обикновена блузка. Тук е леко набрана. Мирише малко странно. Беше около 5-6 лева. И нещо всъщност, заради което направих поръчка и което ми е най-интересно да видя дали е също като на снимката, са ето тези комплекти. 3 комплекта бельо. Така. Ето го сивия цвят с долно. И ето и бежовия цвят. Тези 3 броя ми излезнаха около 10 лева и всъщност мисля, че е доста добре, с попънки са и мисля, че ще ми станат. Харесва ми. Това от мен, очаквайте и следващата поръчка, като пристигне. До скоро!